много рядко той посреща с танц така. Така ли? Много ви хареса. Той защото ни е харесал. Защото ви харесва и сега ви ухажва. За тях няма значение дали е мъж, жена, щраус или не, като му хареса нещо и почва да танцува. Сега мъж ще го разгледате. Да, много хубаво. Тези пера би трябвало да бъдат по 12 от едната страна и от другата. Прословутите бели пера. Ние сега го чистим от дясната страна и те порасват след 8 месеца. Перото като озрее, скубяме го и така си набавяме. Причината за първата ферма да се направи за щрауси в древността е била на Клеопатра заради тези пера. Тя въвежда мода в шапките, в... Мале ще си чупих врата от танца. Елате да го разгледате тялото. Колко е интересно, защото сега... Иначе може ли ти да прави нещо? Да те сега всичко ще ви разкажа, добре. Мъжкия не можем да го пипаме, ние ще влизаме при женските, ще ги храним, ще сядате. Това е мъжки. Щом е черен. Значи разликата с австралийския щраус е най-вече при мъжките, защото оперението на австралийския щраус е 1:1, мъжки и женски и няма разлика. Тези са най-красиви и най-големия представител щрауси. Те са 5 вида ги водят, ама другите за мен са несериозни. Нанду, казуари, те са като опуйки. А най-големия щраус от вида си е черен африкански. Е този, който е много адаптивен. Мале, какъв танц ви удари! Какво му направихте, бе, хора? Вие го хипнотизирате. Страхотно ви хареса. Браво, моето момче. Пак ще... Какво стана? Ти си наказан. Пак ли те отделиха тебе? Пазача го отделя сутрин, защото нито една женска не го харесва Иван. Така ли? Това само би трябвало да са му жените. Обаче, ела не сам, мам. Айде сега, ела да се гушкаш или пак искаш да танцуваш? Пак ли ще танцуваш? Леле, колко е възбуден. Да бе, защо? Видя блондинка. Иска да ме снимаш, ама как ще ме хванеш да го ме стане да ме клюсна по главата? Нека сега ще се успокои, сега ще отидем при тях. Гледай го, Иван, каква